при кофите. Къде сте, кофички? Да! Падна ми си точно. Пина колата. Това дали е кръв? Подпали ме! Йоу. Шугам се. Сигурно е за изхвърляне на неща. Трябва ми вода, бе. Ако искате... Значи са легендарки. Тук има страшно много глави. Има глава на Ендър Дракон. Да, има. Ето. Сега ще се телепортнем до... Цял век търси. Най-накрая го намерих. Ето. Тропиците. Катинар можете да сложите. Кръст. Тук дали може да се пише не може. Ето голдън епълката, но легендарката ми избягва. Легендарки, къде си? Зареш. Така. Паяк. Паяк, който ме подпали. Това е много яко. Тук има енчантнат крипър. Значи другото. И тук някъде имаше едно чудовище. Вау! Нова мамут! Като го убиеш, дава. Ето това прави огромен взрив. И за да го убиете, ето да го убиете. Лесно и бързо. Пина колада. Идър скелет, witch, спайдър. Невидим паяк. Което е много по-странно от... Добре. Но преди да го сложа, ще направя ден. Айде, спамвайте се. Айде, спамвайте се. Те не могат да се спамват. Добре, това е гадно. Добре, това много да има. Много са малки. Сега да не се спалне още една година. Искам само да разбера какво е това чудо. Добре, ще се опитам да стигна догоре с това чудо, както го нарекох. Което се казва монокъл. На онази огромна планина, която се сещам как бързо мога да стигна до нея. Ендър перли, не ме предавайте!
Сега не са ме предали все още. Ето там. Ще заболи това падане. Предсказа го. А сега ако успееш ще е много хубаво. Хайде! Дай да бе! By the way. Ето какво трябва да вървим. Как се работи с монокъл? Това те държи да не падаш. Заболя доста. Разбрах как действа монокъла. Значи, ако искаш да не ти вземе много деймидж, ако ще падаш, аз току-що паднах и ми взе прекалено много деймидж, като умрях. И сега трябва бързо да си взема айтемите, защото ме мързи пак да се връщам. Хайде, с двете ендър перли. Ето ми ги айтемите. Ето. Взех. Не може да си е яко сигурно. 100%. Да. Тук ми сложиха гроб на името по дяволите. Няма да си умирам тук вече. Да, на мен ми лагва и... Това беше от мен и мода Hexit и Necklace и до нови срещи.